Карпи е тракийско племе, обитаващо земите между реките Сирет и Прут в днешните Западна Молдова и Североизточна Румъния. Тяхното съществуване е засвидетелствано от средата на 2 век след Христа до началото на 4 век. Приемат се за родствено племе на даките и гетите, част от тъй наречените свободни даки, на латински дачи либери, останали незавладени от Римската империя. Споменават се от Клавдий Птолемей през 2 век под името Карпияни. Вероятно от Карпите произлиза името на планината Карпати, но е възможна и обратната теза, че римляните обозначават с името Карпияни племе, което обитава тези планини. На изток Карпите са съседи с степните племена Роксолани и Сармати, на север с Бастарните и Костобоките, на югозапад с Римска Дакия, на югоизток с Певкините край делтата на Дунав. Отношенията на Карпите с Римската империя често са враждебни и през 3-4 век те правят набези в Дакия и Панония, нахувайки съвместно с готи, сармати и други. Император Филип Арабина води кампания срещу тези траки, нахули в империята през Дунав, след което приема почетната титла Карпикус Максимус през 247 година. В 250-251 година Карпите участват в коалиция заедно с готите при похода им в Мизия и Тракия. В следващите десетилетия набезите на Карпите стават редовни, докато не са победени заедно с сарматите от Аверелиан през 272 година. В последното десетилетие на 3 век те отново прекосяват долното течение на Дунав и са разбити от Диоклециан и Галерий. През 318 година Константин Велики ги преселва като колони южно от Дунав. За последно се споменават с името Карподаки по времето на Теодосий I, който отблъсква тяхното нападение на юг от Дунав заедно с скири и хуни.